Здравейте, приятели! Днес в рубриката Говорещите ръце ще направим обзор на ето тази мелничка за топчета на нашия любим британски, чистокръвен британски приятел Али Хамиди от One More Cast. Така. Това не е много ефтина играчка или просто може да се каже, че ние нямаме много пари, но е 176 лева от сайта на Carp Mojo на Мишо. Така, отваряме. На пръв поглед наистина качествено всичко, така самата опаковка е страхотна качествена. Отваряме. Вътре всичко е страхотно опаковано. Така. Ето тук имаме, внимание, вътре има чашка Warney Cup Inside. Отваряме. И какво да видим? Cup Inside. Има чашка, която е като дозатор явно, колко да слагаме. Така. Чашка. Инструкция за употреба, четка за почистване. Зарядно. Тоест кабел за зарядно. Така ще направим тест с два вида топчета. Тези са на Батсвилен, бързите Hotfish, които са, мога да кажа, първо качество топчета. И тези, които аз съм ги правил, които са, те да знам колко качество топчета, 24 мм. При тях това е специфично, че са стояли в сол, за да не се развали. Това са бавни топчета, вътре имат яйце. Не съм слагал абсолютно никакъв друг консервант, освен че като съм ги направил, ги сложих в кофа с едра сол и станаха твърди, като най-твърдото нещо, което можете да си представите. От самия звук може да се чуи, че са доста твърди. Така. С кои да започнем? Ще започнем първо с тези по-меките. Предполагам, мекостта се дължи на това, че има вътре глицерин или сигурно някаква друга химия, която така да ги държи мекички. Тези топчета са 18 мм, тези, които аз направил, са 24 мм. Така, страхотни. Направо мишат на люта риба, наистина. Така, пълня си чашката. След това с тези смляни топчета ще направя ПВА стикови. Ще сложа малко пилетки 4 мм и са готови. Сипвам вътре. Така, за първи път ще използвам между другото, наистина. Тук ще ходих и взех от конта. Затваряме лепинката, която ни предупреждава за чашката. Наистина, ако смелите чашката, ще бъде много готино. Махнем чашката, лепинката. Сложим тук, така. И включваме. От само себе си ли спря как. Сега ще видим какво е станало. Доколкото чух, ги е смелило, но има и парченци, които не са смелени. Това не е чак такъв проблем. Така. Ще пробвам още един път. Значи, още не знам скоро ще има ли, няма ли. Значи, искаш един път нищо не става. Явно трябва да се задържаме. Това път ще ги сменим. Перфектно вече, като спре се чува това тракане вътре, 100% всичко е смляно. Пак задържа, но не иска да спира. Не иска един път, спира, добре. Така. Отваряме. И този път наистина всичко е на сол, дето се вика, прах.
чудесно. Това за ПВА е идеално. Така. Сега до тук ще спра, за да прочета инструкция точно как се пуска и се спира и пак ще продължим. След като прочетохме точно как се пуска, задържаме за 1,5 секунди и двигателят се включва. Натискаме втори път и двигателят включва на втора скорост и натискаме трети път, за да спре. Ако не натиснем трети път, след 30 секунди то спира автоматично. Така, на първите топчета на Bat's, които ни бяха много твърди, между другото, забелязах, че не се справи, как да кажа, перфектно. Добре. И сега има малки резервации с моите топчета, които са доста по-твърди, но все пак трябва да пробваме. Правим това цялата работа и ако не се справи, просто ще го използвам за смиване на, даже мога да ви кажа, за смиване на хляб, което е една от може би най-старите, най-хубавите захранки оставащи. Добрия стар хляб. Така, ще сложа само и тия, да прикаляваме, че да не е още като много, да го бахтясаме така и натискаме 1,5 секунди. Тръгва на първа скорост, тя е на втора. Дай да разклатя малко. И ще го чакам да се само. Спря. По самия звук мога да ви кажа, че вътре има цели топчета. Да, това е. А ще го дават за супер твърди пилети, за не знам си какво супер твърдо, но истината е, че супер твърди неща не може да мели. Но и какво да го очакваме, все пак е, как да кажем, той е направено от англичанин, чисто кръвен, както казахме в началото на видеото, за тяхните топчета, които са там по магазините, пилетки и така нататък. Общо взето, може да се каже, че имаше в мен някаква надежда, че ще успее да смели тези топчета, но се оказа, че не може. Част от тях са ги смели, да, но какво да ви кажа, тези топчета са наистина твърди. Тези топчета за 24 часа, така, колко сте на някаква дълга сесия, те започват да отдават бавно, така като ги сложите във водата, даже набухват, стават много готини. Но явно за ПВА няма да станат. Сега ще ги пусна още един път. Е така. За всеки случай, но не очаквам да ги смеря. Просто това е теста на тази машинка. Да знаете какво се купувате за 176 лева. Не е ефтино. Като за, как да кажа, стандартен българин. Така, до тук ще спрем с видеото и след това ще ви покажа една друга мелница, която има, която е за вкъщи от AliExpress. Ще се видим след малко. И така, скъпи приятели, продължаваме в моето мазе. Направим тест с тази китайска мелачка, която съм се закупил от AliExpress и мога да ви кажа, че е доста мощна. С нея се меря всякакви твърди работи, от сух грах, на худ, ориз, всичко мери на прах. Така, сега ще пробваме какво стане с моите топчета, които са изключително твърди и с които не успя да се справи мелачката за 176 лева на нашия чистокръвен британски приятел Али Хамиди от One More Cast. Така,
Направо ги слагам всичките. Няма какво да се свидя. Мисля, че се справи. Слагаме тези, които не успя да смили нашата скъпа мелачка. Затваряме. Стягаме. Значи тя има, тук има едно копче, което е като таймер, като го завъртите, то се мели. По време на самото мелене може да правите така, като по този начин се смила още по-добре. Тук имаме едно копче за стягане, така се стяга, за да не се клати самото нещо и да се клати по-твърдо и да стои така, както е удобно. Това нещо, като го купих, беше около 100 лева, но не съжалявам за парите, които съм дал за него. Така, сега ще бъде много шумно, после ще гледам звука да го спра. Чуват се пак, че ще имат цели, 100%. Са много твърди тези топчета, но все пак по-голямата част от тях са смилени. Пак го пускаме. Това са сигурно най-твърди топчета на света, тип камък. Но все пак, ето. Ако искам тя да се правя PVI, ще се направи. Ще трябва вкъщи първо да се смиля малко материал. Това е, скъпи приятели. Надявам се видеото по някакъв начин да ви е било полезно. Както казвам, то беше за ето тази мелачка. Въпреки че не успя да се справи с тези, нали, моите домашни топчета, 100% съм сигурен, че с всяко друго закупено топче би се справила. То се чува, като се включи, как мотора е наистина мощен. Да? Като за моторна батерия, да, направо е учудващо колко е мощен. С всеки друг вид топчета, които може да се купите на пазара, които не са твърди като тези моите на домашни, които са на камък, ще успеете да си ги смелите там на язовира и да си имате за PVI. Сега има всякакъв вид трошачки, мелачки, но това нещо е доста удобно. Зарежда се с USB тип C. Значи вече го цапа, но това е съдбата му да бъде цялото в брашна. Довиждане, скъпи приятели!